как пеят и свирят ни песни. Те са айде сти им викат и цяла България ги знае, момчета. Я да пусни тук, спри тази музика малко сега, спри. Когато купон започне отново, когато аларма се вдигне готово, алкохолът навлиза бавно в устата и чалгата тръгва на всеки в главата. Тогава на всеки става му год, вдига до ръце и се мисли за Бог. Въздугата безкрайно залива екрана и виждаш как всеки потъва в курбана. Хайде бе, Роско, пусни ми кючек. Да, може ма, но след втория тек само ще ти кажа, че си тъпа и гадна. От теб и от чалгата направо ми падна. Само ще ти кажа, че си тъпа и гадна. От теб и от чалгата направо ми падна. Обичам си чалга и въобще не ме е бе за теб. Обичам чалга и въобще не ме е бе. Не съм от арести и мразя тая чалга, мразя разбери. И аз правя чалги, пея ги дори, може да ги пея, но го правя за пари. И ето дойде и моят ред, аз съм разковет и съм доста напред. Аз също съм от арести и гледаме на чалгата с лоши очи. Обичам си чалга и въобще не ме е бе за теб. Обичам чалга и въобще не ме е бе. Можеш да ми вкараш пистолет в устата, но рискуваш да бъдеш изхвърлен през вратата. Купонът върви, защото тук отдолу са арести. Айде, пусня от нашите! Добре бе, шматко, тъпа, нещастна. Ако още малко ме нервиш, един ще ти фрасна. С тези чалки вече не вървиш. Отивай във вас, добре да се наспиш. Обичам си чалга и въобще не ме е бе за теб. Обичам чалга и въобще не ме е бе. Обичам си чалга и въобще не ме е бе за теб. Обичам чалга и въобще не ме е бе. Обичам си чалга и въобще не ме е бе за теб. Обичам чалга и въобще не ме е бе. Ебе мене чувави глаш мъжди, помета се мене чувави глаш ти смъжди. Той е супер люк. 800 кг сух канабис откриха криминалисти в ниви собственост на възрастни хора от Петричкото село Скрът. Марихуаната е иззета, задържан е 68 годишен собственик на един от имотите, в момент в който се опитвал да укрие две брезентови плътнища пълни с канабис. За последната година при полицейски акции в района на Петрич са открити и иззети близо 2 тона от наркотик. И колко те видя по Витушка, брат, с много пари, ще ме гледаш да продавам в Range Rover-и. Бельоза мацки, слушат хаос и носят сайси адски, да не се види кой е на лайсни. Паля си голфа и отивам в ките, на барма не давам бълшиш и ми е обиден. 20 години, брат, на този свят играя карти, от Амфет не мога си купиш Астън Мартин. Две кури спорят за мутра, напръскани в Шанел. Той е дебел. Той не е дебел. Той е дебел. Батко ти е плеймейкър, а ти си турбо умрела. Гризе ей, тия дето чакат да влязат изглеждат лесни. Да бе, не съм фен на Елвис Пресли. Може ли един съвет за тая, дето ми се дърви? Свободна си, тук има достатъчно курви. Метафорично София ми прилича на Белград. Тя е кучка, брат, иска голямата кошница. С бял прак на бучка ще я чукам по нощница.
Метафорично Варна ми прилича на Белград. Тя е кучка, брат, искам голямата кошница. С бял прах на бучка ще я чукам по нощница. Здравей, да ти черпа една нова Бразилия. Не пиеш ли кафе, тогава бела е линия. Ако искаш да те дръпна от търговския център, после ще те дръпна в нас и ще натисна Enter. Обичам ракията, но съм фен и на водка. Ако искаш до гермо да си направене, разходка сладка и едно добро впечатление. Познавам един рапър, дето бачкаше в фолк заведение. Ти бях видял на чога танцувает, пожалуйста. Тихо, че ще правя на курвите уста в уста. Местна опойка в допарката, заспивам с теб. Ще те търся в сайта за познанство у интернет. Има нещо чоба ми, но не евро. Ала стик на моя хуй, твоя липстик. Финални думи ще кажа за тебе, копале. Света се върти, защото е амфетомобилен. It's like that, who's that? Метафорично Бургас ми прилича на Белград. Тя е кучка, брат, искам голямата кошница. С бял прах на бучка ще я чукам по нощница. Like that, who's that? Метафорично Пловдив ми прилича на Белград. Тя е кучка, брат, искам голямата кошница. С бял прах на бучка ще я чукам по нощница. Искам да питам всички кучки дали са пияни, въртят ли си газовете, ще има ли прахосмокачка днеска, които са малолетни да ходят на детска. Личните карти, освен за ID, за какво друго ги ползвате? И аз така си помислих, естествено, че за ноздрите. Рапъри, шмаркалници, тревалници, пимпове, хука, си биче, си хол, с курви идваме. Фолкаджи, чогаджи, хаусманяци, метали, рокери, брейкденсъри, пубери с амфетамин. Фристайл ще правя, брат, течи, пускай таймера, скрепчове ще правя, течи, дай ми два в пайнера. Много е жега, чу моята мисъл, пак съм излизал, курви съм лизал, белите писти, белите мостри, сам ги нанизал. She's like this and like that, who's that? Метафорично София ми прилича на Белград. Тя е кучка, брат, искам голямата кошница. С бял прах на бучка ще я чукам по нощница. Like that, who's that? Метафорично Варна ми прилича на Белград. Тя е кучка, брат, искам голямата кошница. С бял прах на бучка ще я чукам по нощница. Like that, who's that? Метафорично Бургас ми прилича на Белград. Тя е кучка, брат, искам голямата кошница. С бял прах на бучка ще я чукам по нощница. Like that, who's that? Метафорично Пловдив ми прилича на Белград. Тя е кучка, брат, искам голямата кошница. С бял прах на бучка ще я чукам по нощница. Не съм виждала подобно нещо с очите си. Наркотиците могат да причинят сериозна депресия, паника, сърцебиене, проблем издишането и дори смърт. Поред вас къде се корени проблема с наркотиците? На улицата сигурно. Ами това, че всеки е любопитен или може би, че иска да се направи интересен стил. Възпитанието, семейството, след това и влизане в училище, така че родителя няма цялостен контрол върху детето си. Сигурно това, че много хора ги използват, може би заради това. Аз не ползвам наркотици, съм против това. Момичето иска. Joint, момчето иска joint, момичето иска joint, момчето иска joint, момичето иска.